Удинезе срещу Аталанта. Това е дербито на кръга. Смешно или не, странно или не, но двата тима са в подножието на върха, само с една точка разлика, като Удинезе, забележете, има 6 поредни победи в Италия. Треньор е Андреа Сутил, едно познато име като футболист от близкото минало, който пое тима това лято. Едва ли се е мечтал за подобен старт на сезона. Удинезе, ако продължава в подобно темпо, защото едва ли ще ниже победа след победа, на края на сезона може и да видим изненадата в топ 4. Но до тогава има много време. Хикс от мен, защото изхождам от изходните позиции на двата тима, а те са много близка изходна игра и като резултати.